Ето ги оригиналните калъфи за Galaxy S9 и Galaxy S9 Plus. Въпреки, че самите смартфони все още не са в продажба, оригиналните аксуари от Samsung вече са налични в от точка BG. И можете да си ги поръчите. Казвам се Николай Великов, а сега да видим какво имаме тази година. най-ефтиното предложение е силиконовият кълъв или силикон кавър. На цена от 35 лева това очевидно е входното ниво в оригиналните аксесуари за Galaxy S9 и Galaxy S9 Звучи като стандартно кълъвче, но не е съвсем така. Направени от непрозрачен мек силикон, предлага се в няколко различни цвята, не се хлъзга, което между другото е супер, и като цяло изглежда и се усеща много добре в ръката. Има твърди ръбове по краища, за да предпази смартфонът изпускане, и се поставя първо от горната част на смартфона и след това надолу. Окей okay, не непретенциозен е и е ефтин като за оригинален аксесуар. Следващото предложение от Samsung е ClearView Standing Coverът. Както и миналата година, той позволява лесно да проверявате известията и отговаряте на повиквания, без да отваряте калъфа. От Samsung твърдят, че калъфът има покритие, което го защитава от пръстови отпечатъци, но нека поясня. Няма да видите пръстови отпечатъци на гърба на калъфа, защото той е леко грапав. Като матиран такъв. Изглежда супер и на допира е супер. Лицевата страна обаче, тук където виждате известията, е гланц и пръстови отпечатъци ще има. Все пак кълвът е удобен и по още една причина може да се превърне в стойка за гледане на видео. все по-големите смартфони през последните години, разбира се, YouTube, всички ние гледаме видео почти непрекъснато. Този кълъф е подходящ за тези, които гледат доста видео през смартфона. Капакът се отмята назад и кълвът се превръща в стойка. Има и магнит, който придържа цялата тази конструкция, докато използвате смартфона по стандартният начин. Окей okay, и цената му отива към 75 лева. LED VIEW кълъфът, наподобява малко на Clear View но тук идеята е друга. На теория отново виждате известията на смартфона, без да се налага да отварите кълъф. Но този път на практика не използвате дисплея на самия смартфон. Вместо това Samsung са интегрирали LED светлини в кълъфа, които могат да показват известията, обажданията, съобщенията, времето и други. Могат да се добавят и персонализирани икони за известията. Ползата обаче от цялата работа е, че като не използвате дисплея на смартфона, на практика пестите батерията му. LED View е още LED Wallet калов. Това пък идва от ето това джобче от вътрешната му страна, където можете да поставите дебитна или кредитна карта или пък просто да си носите личната карта. Тоест, хем пестите батерия, хем си носите документите. Нещо като две в едно. Интересен е и материалът, от който е изработен, наподобява на нещо средно между плат и гума, захватът е стабилен и няма как смартфона да ви се използне от ръцете. Този е най-скъпият кълъв. Цената му е 85 лева в момента. Така, стигаме и до Protective Color, т.е. здравия кръв, който например, прави смартфона здрав. Предлага се в два цвята черен и серебрист. Няма как да го пречите към красивите аксесуари за Galaxy S9 и Galaxy S9 Plus. Тук обаче не се залага на елегантността, а на издръжливостта му. Според сайта на Samsung, този кръв е защитил Military Standard 810G стандарт. По принцип би трябвало някъде в сайта на Samsung да пише в кои точно категории се е изявил този кълъв, но аз лично не видях такава информация. Така че по-скоро би трябвало да е здрав кълъв и съответно да защити смартфонове. Струва само 55 лева и честно казано изглежда се здрав. Вижте колко сериозни ръбови има по краищата. А и е дебеличък. Тук при отворите на камерата на гръба ясно се вижда. Има и стойка за да гледате видео, което, както вече коментирах, е удобно и ако киснете в V-Box или... YouTube направо се е безценно. Стойката, между другото, може да се използва както в вертикален, така и в пейзажен режим на работа. Окей, okay. не е най-красивото нещо, което съм виждал, но би трябвало да е здрав. Ще видим. Лично моят фаворит е Alcantara Cover. Както винаги, той създава премиум усещане. Alcantara кожата наподвя малко на набук, издържа много на всякакъв вид замърсявания и лесно се мие. На практика, ако ни държите да имате предпазен преден капак, т.е. на дисплея, този е доста готен. Приятен е на допер и няма как да ви се използва. Алкантара кожата е изкуствен материал направен правен да издържа на мръсно и често се използва в фуксозните изпълнения на високия клас автомобили на Мерци, Сауди, БМВ и така нататък. Цената му е 65 лева. Изглежда прибран, минималистичен и в същото време приятен на допер. А и цената му е готина. За мен лично то е по-добър избор пред по-скъпите Clearview и LED-View Но те пък си имат други предимства, така че всеки сам се решава. Тази година Samsung са пуснали един съвсем нов кълъв за флагманите си. Това е HyperNet Cover. е от материал, подобен на този, който се използва при изработката на маратонките. Нещо средно между текстил и гума. Резултатът е, че изглежда адски фин и минималистичен, осигурява страхотен захват, без да се хвазга, разбирайте, и е, забележете, супер, супер лек. Всъщност, изглежда адски добре и това е единственият кълъв, който бих могъл да предпочита пред Alcantara кълъва, но това все пак се е мое мнение. Просто е супер лек. Няма да усетите, че смартфонът ви е с кълъв изобщо. А това е важно. Пък и изглежда готино. Още по-интересното е, че е ефтин. Цената на хайпернит кълъва в момента е 49 ляра, т.е. по-ефтин от Alcantara кълъва, от Clearview кълъва и от Leadview кълъвите. Това е, ако планирате покупката на Galaxy S9 или Galaxy S9+, задължително се вземете някакъв кълъв. Напомням ви, че тези смартфони са изработени с такова, както отпред, така и отзад, и ако ги изтървете, ремонтът може да ви излезе доста солено. Тоест, не е задължително, но е разумно да използвате кълъв. Аз лично се падам най-много по кантара кожата, който и като цена е някъде по средата, но и новият Hypernet кълъв също ми е и така, вече очакваме самите Galaxy S9 и Galaxy S9 туз, за да видим колко точно хубава е тази нова и претворена камера. Между времено, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ни и споделяйте видеото. Както винаги, бъдете здрави и я карайте без напрежение. И всичко ще бъде наред.